Той е съавтор на основният държавен символ на Република България. Неговите скулптурни композиции са навсякъде сред нас. На площадите Славейков Гарибалди, пред градската градина пред Киноизток, пред централният паметник в тръгването на властта. Самият той тази вечер е сред нас Георги Чуканов. Бележител, световно известен скулптор и творец. Добър вечер, дами и господа, приятели на изящните изкуства. Добър вечер в музей Галерия Анел на поредната изложба, която ще представи Иво Милев, куратор и изкуствовед. Музей Галерия Анел, че му поканиха всъщност тази година за втори път да курираме и да организираме изложба на Георги Чуканов в Българската национална галерия тази година и се радва изключително много за тази тук. Формат на тази изложба е много по-различен, много по-свободен. Бих казал, че това е една типична, в най-добрия смисъл, колекционерска изложба. Успяхме да съберем неща, които са наистина радни неща на Чуканов. Още от 70 години ще ги видите в първата зала. Това са работи от Шумот. То буквално последни негови работи, които бяха изляти уникати съвсем скоро. Повечето от тях са съпроводени с скиците, рисунките, които са съпровождали една специална серия от негови литографии, също се бъдат тази изложба. Така че това от мен няма смисъл да представям майстор Чуканов, няма смисъл да убеждавам когото и да доказвам когото, че това е един от класиците на българското изобразително изкуство. Така че добре дошли да говорите. Благодаря ви за това внимание и бъдете здрави, мъдри и потентни. Дами и господа, да ходите на Саша Вино, да отидем за здравето на Георги Чуканов.